Гледате следобедното издание на Студио 3. Аз съм Кристиана Стефанова. Рубриката Лица, за която ви споменах преди новините, ще видим по-късно в оставащите минути до 18 часа. Сега отново отправяме поглед към Деси Жабрянова, която събира мнение относно идеята за повишаването на цените на застраховките от нова година. Деси, здравей към теб! Както вече знаете, това, което ни интересува днес, е увеличението на гражданската отговорност за страховката, която е задължителна за всички, които използват своите автомобили. Дали тя ще бъде по-висока обаче за тези, които карат таксита? Искаме да ги попитаме и тяхната позиция. Правим го директно по канал 3. Ще попитаме шофьорите за позицията им относно увеличението, имайки предвид, че това е тяхната работа. По този начин те изкарват хляба си. Добър ден! Искам да ви попитам нещо свързано с гражданската отговорност. Очаква се от нова година да поскъпне евентуално с около 10%. Вас лично притеснява ли ви това? Не, мен лично не. Аз няма плащам, така че... Вие не я плащате, а те плащат от фирмата, в която работите? Да. А като частен шофьор, когато карате вашия автомобил, ако имате такъв? Естествено. Не ли? По-скъпо, не добре. Като цяло, доволни ли сте така относно работата и това как се дават застраховките, когато имат неприятни... Във фирмата и като частно лице? Във фирмата съм много доволен. А като частно лице, имайки предвид, че има и природни бедствия, притесняват ли ви тези всички неща? Ими да, понеже някои работи не се изплащат. Вие лично имахте ли щети? Не, аз лично не. Желая ви лека работа. Благодаря. За да не ви проварят. Благодаря. Чухте една позиция. Ще попитаме, разбира се, и още, за да бъде по-актуална нашата информация. Е, застанали сме не на най-подходящото място. Както виждате, колите си сменят, за да си сменят своя ред. Ми да попитаме още някой тук. Този човек продължи. Добре. Ще изчакаме следващият автомобил. Не спряха. Да опитаме отново. Тук може би ще успеем. И тук. Хай, хората работят. Ето тук ще попитаме този човек. Добър ден! Искам да ви попитам нещо свързано с гражданската отговорност, задължителната застраховка, която ще се увеличи. Мога ли да седна за мъничко? Благодаря ви. Отвориме. А, тя е отворена. Да ви попитам, добър ден. Ох, тук е по-приятно и уютно, навън е хладно. Увеличават се евентуално гражданската отговорност от нова година с около 10%. Такива са тенденциите. Лично, като работник и като частно лице, притеснява ли ви това? Еми, много ясно, що му се увеличава. 10-15 лева, казват до 20. На пръв поглед не е много. Е, не е много, ама то всичко по-малко. То се вдига постоянно, тече. Като цяло, доволен ли сте от тези вид застраховки? Покриват ли щети, имайки предвид, че вашата работа е такава и по-натоварена? Покриват я от каското и от гражданската. Си покриват при происшествие, но значи това вдигане на другите плащания ще вдигне цените неминуемо. После ще се вдигнат и цените на таксита. Всичко се повишава. Гражданска, каско, горива, то си е включено в цената, тъй че тая цена няма да бъде така, ако всичко продължава да расте. То както си е било и до сега, то си има инфлация, еми, дигат се цените, дигат се, всичко се повишава, така е. Имайки предвид, че вашата работа си е рискова, имате ли такива неприятни ситуации, в които изпадате или вече клиентите са станали по-културни, внимателни? Нямате разправия с това дали да си плащат сметките или не? Еми има, но вече са по-рядко, не е като 90-те. 90-те беше по-малко, повече мутри имаше. По-рисковано беше тогава, сега не е като тогава вече, но пак си има отделни единични случаи. Добре, благодаря ви, пожелавам ви лек път, да имате много клиенти и дано цените да не се увеличават много. Еми дано. Едното е свързано с другото. Така, едното е свързано с другото, защото ако се дигне гражданската отговорност, ще се дигнат и цената на услугата. Всичко ще се вдигне, то всичко отива нагоре, тъй че то няма начин. Не може едното да стои на едно ниво, а другото да се покачва. Всичко е свързано. Добре, така е. Благодаря.
Ето така, уважаеми зрители на канал 3, чухте още една позиция на този шофьор, който каза какво е според него. Увеличението. Увеличили се цената на гражданската отговорност, ще се увеличат и другите цени. Да попитаме още един, така, за късмет, така и така сме застанали. Добър ден, да попитам и вас. Тенденция от нова година да се увеличи гражданската отговорност. Как ще се отрази това на вас? Мисля, че ще е справедливо, в зависимост от произшествията, където даден шофьор е направил през времето, да има и съразмерна и такса на гражданската отговорност. На вас лично тази застраховка била ли ви е в услуга? На мен лично не. А като частно лице, разчитате ли на нея или предпочитате каското? Мисля, че съм негативно настроен. Смятате ли, че ако се увеличи гражданската отговорност, да кажем, ще се увеличат като цяло цените на всичко останало, на другите услуги, например и на транспорт? Естествено. Как? Естествено. Едното повлича крак за другото. Точно. Добре, благодаря и за вашата позиция. Леки, хубав работен ден. Ето така, уважаеми зрители на канал 3, разбрахме каква е позицията тук. Хората, които карат своите таксита. Те влизат в зоната, която е рискова и цените при тях, съответно за гражданска отговорност за страховка, са малко по-скъпи. Тук дамата, има една прекрасна дама, която обаче не желая да бъде снимана. Затова аз смятам, че това е достатъчно. Получихме мнението на хората, които си изхарват прехраната като таксиметрови шофьори. Това е от тук към вас в студиото. Деси, благодарим ти, Деси Жаблянова, за евентуалното повишение на цените на застраховките след нова година. И сега обещано в рубриката ни лица ви срещаме с юмейхотерапевтът Валентин Мирчев. Разберете повече за японската техника и за скритите способности на нашето тяло от следващия материал. Валентин Мирчев има пета степен Юмейхо, издадена от Центъра за превентивна медицина в Токио, Япония. Юмейхо е японски лечебен метод, чиято цел е да увеличи жизнените сили на организма чрез завръщане към природата. За чудотворните способности на Юмейхо терапията, за уменията и знанията, които дава и кой може да я прилага у нас, разговаряме с основоположника на Юмейхо Сдружение България, Валентин Мирчев. С Юмейхо се занимавам преди 12 години започнах, така малко на шега, и постепенно разбрах каква е силата и възможността да може да се помага на хората, и тогава започнах малко по-сериозно да гледам на нещата. И вече 12-13 години продължаваме да помагаме на хората, доколкото е възможно, доколкото те ни разрешават, доколкото ни дават, като използваме закони на природа и на Вселена. А къде всъщност човек може да се обучава и колко време протича обучението по Юмейхо? Едно обучение по Юмейхо може да протече според зависи от възприемането на самия човек. В началото, когато се прави някакъв курс, може да бъде 1-2-3 месеца. Ние се съобразяваме с самите ученици, които желаят да се обучават. И след това се провеждат семинари, на семинарите се довършват нещата, изчистват се доколкото може, за да може да се работи правилно базовата техника и да се знае както трябва. Защото тя е азбуката на Юмейхо и чрез нея ние възстановяваме равновесието в човешкото тяло. На вас лично колко време ви беше необходимо, за да овладеете техниката, преди да започнете да я практикувате? Аз учи и на сега, в момента, непрекъснато, постепенно те нещата се наслагват, натрупват се, надграждат се. Понякога знаете, че за да градиме нещо, трябва да се върнем в миналото. Да имаме точната информация, защото ако не го познаваме миналото, не знаем откъде са тръгнали нещата, няма как да се върнем. Юмейхо не се занимава с лечение, хората да не се заблуждават в това нещо. Целта на Юмейхо е да се възстанови равновесието в човешкото тяло. Когато тялото е в равновесие, тогава има собствена жизнена сила и може да се самовъзстановява. Нашата цел на юмейхоистите в България е да се опитаме най-безболезно, най-правилно, най-точно да помогнем на човека, като възстановим неговото равновесие. Това е целта на Юмейхо. Той използва природни точки на равновесие в човешкото тяло и чрез тях се възстановява самото равновесие. А
вие на колко хора сте помогнали до момента и имате ли някаква статистика? Значи статистика водех до един момент, може би до преди 4-5 години, колко хора са минали и колко процедури са направили, тогава са били може би около 15-16 хиляди и от тогава вече спрях да ги броя, защото няма смисъл да... Значи много е важно да помагаме на хората и те да се чувстват добре, защото когато един човек е добре, той ще си свърши много добре работата и това дава отражение също и върху мене. Хората са взаимно свързани с енергийно в много отношения, макар че не всеки разбира тази връзка. Така е не само в България, така е по цял свят. Всъщност какви хора идват при вас? Може би повече такива, които вече са отчаяни от конвенционалната медицина и търсещи последен шанс или пък други, които по принцип повече вярват на природната медицина? В момента от наблюденията, които ги имам, наблюдавам, че все повече хора се интересуват от и да използват законите на природата. Търсят естествените неща. А и може би това е основата, това е правилното нещо. Това не означава, че трябва да посещаваме медицината, тъй като понякога тя е необходима, тя е нужна. Но винаги трябва да търсим вариант да използваме природата. Тогава, ако може някой да се нарече лечител, значи добър би трябвало да използва законите на природата по някакъв начин. И все пак идват ли хора, които са обезверени, скептично настроени, не вярват в юмейхотерапията, но все пак решават да опитат само и само с последна надежда, че ще им се помогне? Винаги има такива хора скептично настроени, тъй като те са опитвали на много места, ходили са при много лекари, при най-различни знахари, при хора, които са се надявали да им помогнат, но в един момент идват и при нас и те идват с информация, която е може би погрешна. Трябва да тръгнат да подходят малко по-добре, по-така, как да го кажа точно. Да имат вяра и да имат сигурност в това, което ще се предложи от юмехоистите, тъй като това е юмехо е основата на много неща. Значи, тя юмехо методиката е създадена от възоснова на две от най-старите лечебни практики в света, Дзен Ти, Фай Се и Тай Хо, които са на повече от 4-5 хиляди години. Не мисля, че някой ще си позволи да каже, че е по-мъдър от това натрупване на знания толкова много време. Изчистването им и да се помага на хората. Иначе работиме с всякакви хора, от всякакво най-различни области, образование, като вземете професии, даже лекари си имало, които са ми били, може би да кажем, си имали нужда все пак от помощ. А кои са най-тежките случаи, с които сте се сблъсквали и хора, на които сте помогнали в последствие? Тежки случаи... Имало тежки случаи. Има хора, които си ги носили в 4 човека, носи човека в едно одяло, да речем, което не може да се движи, кръста го боли. И сме успявали да помогнем. Но хората трябва да знаят, че умейхо е метод с натрупване. Значи не може един човек повече от 5, 10, 15 години да е създавал нещо на своето тяло, което е неправилно, да е живял неправилно, и изведнъж да я очаква с магическа пръчка, аз да помогна и да постигна нещо, което това е много трудно. Няма как да стане. Иска си всеки ден на работа, докато се възстанови равновесието в човешкото тяло максимално, въз основа на това, което този човек предлага. Нали? Въз основа на работа, начин на живот, хората променят нещо в себе си. Не винаги обръщат внимание. И за да го променим това нещо е необходимо време. Поне 15-20 процедури минимум да се работи. Някой път се работи и повече. Имал съм хора, които са правили над 100 процедури. Имате ли неуспешни опити да помогнете на някого, въпреки усилията? Човек винаги се е чувствал добре след юмейхо. Ако нещата станат както трябва, ако се изпълняват правилно, ако този, който знае азбуката на юмейхо, базовата техника, той ще успее да помогне. Освен, че практикувате юмейхо, вие обучавате и много кадри. В момента има ли интерес към това японско лечение? Интерес не бих казал точно, но има хора, които се интересуват и търсят нещо така, може би по-силно изразено, за да могат да помагат на хората. Учениците не винаги успяват и да положат този труд, защото юмейхо, за да се научи, иска много труд. Много търпение си иска. Необходимо е време за това нещо, а всички бързат. Значи всеки един човек възприема по различен начин нещата. Има информация, която може да възприеме и може да предложи. Ако не може, не трябва да избързва, трябва да прояви търпение. Търпението е много важно нещо. Идват ли пациенти-политици при вас? Да, имал съм пациенти-политици. Имена няма да назовавам, защото този, който идва при мен, няма значение какъв. Аз трябва да дам най-доброто от себе си, за да мога да му помогна.
независимо кой е и какъв е, вече какво ще направи след това със себе си, със живота си, това е негово право на избор, аз трябва да го уважа. В този ред на мисли, идвало ли вие пък понякога да счупите кокалите на някой от политиците, които идват при вас? Не, не ми идвало. Все пак, за да си счупат кокалите, може би те сами ще си помогнат по някакъв начин. Аз ако не мога да им навредя и няма да им наврежам по никакъв начин. Какви са вашите интереси? Какво обичате да правите в свободното време, когато разпускате, когато не работите? Ми едно време ходех на риболов, но в момента време не ми остава. По-често така, когато отпускаме, събираме с ученици непрекъснато, работиме, споделяме. Те на личната политика, като всеки знае, има една такава поговорка, кой знае, кой не знае, седнал с политиката да си играе. Нали, това, че човек е учил такива училища и учил някъде политика, не означава, че ще го направи както трябва. Когато има някъде болшинство, всъщност означава, че това болшинство ще вземе правилното решение. А според вас работохолизмът порок ли е или по-скоро е качество? Не знам, може да се възприеме от двете страни. Целта е човек, когато работи, да не се преуморява и да бъде пълноценен във всяко едно отношение. Защото всяка една преумора, както и в спорта, ако един спортист се преумори, той няма да може да изпълни задачата си. Така и при нас не трябва да се преуморяваме, макар че по някой път малко хора се занимават с умех и ние не можем да смогнем. Има колеги, които работят по много хора на ден, което е погрешно, неправилно. Днес трябва да направим, да речем, ако работим и помагаме на човек, нека да около 4-5 човека максимум. А има колеги, които правят по 8, по 9, по 10, което е много силно натоварване. Не е правилно. Вероятно и работата ви носи удоволствие. Когато човек обича това, което прави, се чувства пълноценен за това, че може да помогне на някой, е щастлив от резултата. Надявам, че на всеки работа трябва да носи удоволствие, защото ако не ходим на работа с желание, ако вкъщи не се прибираме с желание, то друго не ни остава. Така е, доколкото разбрах, не пиете, не пушите, храните се здравословно. Имате ли някакви пороци изобщо? Имам винаги човек, всеки човек има въпроси, това, че се храня здравословно, не е точно така, аз понякога прекалявам с храната. Нали? Стрема се така да я владея нещата доколкото мога, но изкушенията са много около нас. Важно е да може да ги владееме. Гледате следобедното издание на Студио 3. Аз съм Кристиана Стефанова. В следващото видео, което взимаме назаем от мрежата, искаме да ви покажем как си почива и си релаксира една панда. Вижте. На тема животни. Подготвили сме ви още едно видео. Много хора смятат, че котките не са сред най-умните животни, но пък видеото, което ще видите, ще опровергае, ако и вие сте сред тези хора. Oh!
Тук слагаме точка на днешното следобедно издание на Студио 3, тъй като в студиото ще влезе колегата от спортна редакция Кирил Лулев с извънредно издание на Спорт в обектива. Идеята е да ви направим съпричастни и да чуете първите коментари за двубоя Локомотив Мездра Ботев Пловдив. Аз ви благодаря, че изкарахте и днешният следобед с мен и Студио 3. Утре точно в 9 започва преди обедното издание, а аз ще бъда с вас в 15 часа. Приятна вечер!